Здравейте, казвам се Самуил. Преди няколко дена пристигнах от България тук в Истанбул, за да си пресъда коса. Искам да изразя позитивното си мнение цялостно за колектива на Клиникана, както и че хотела е в пряка близост, което допълнително улеснява нещата. Както виждате, вече имам коса. Очаквам до позитивни резултати. Всичко общо беше 3 дена. Първия ден бяха кръвните анализи, а сега последния, трети ден ми премахнаха превръзките, като се чувствам супер и искам да поздравя Клиникана за работата.